Добър ден, вие сте с извънредното студио на ТВ7. Николай Бареков, Диана Радева и Диляна Гайтанджиева са в столицата на протестите през последните 20-ти на дена, Варна. Очаквайте преки включвания от Орлов мост, площад Народно събрание и президентството. Но преди това, много бих искал днес да имаме връзка с нашите зрители не за друго, а защото знаем, че във Варна гражданите на морската ни столица искат оставката на кмета. Въпросът ми към зрителите днес е: редно ли е да се отзовават кметове на населени места предсрочно? Иначе фактите от деня, които успях да систематизирам до този момент, които ТВ7 малко по-късно ще ви представи в емисията си новини. БСП отказа да състави правителство. Сергей Станишев потвърди, че няма да бъде повече премиер при следващите избори. Междувременно, разбирам, че имам връзка с моите колеги в Варна. Колеги, здравейте и добър ден. Николай? Добър вечер, Стойчо. Тук, добър вечер. Чуваме се, нали? Разбира се. Слушам те. Надявам се и се виждаме. Намирам се на площада пред общината във Варна. Традиционно, всяка вечер тук, пред паметника, започват шествията на варненци, които прерастват в многохилядни митинги, а на моменти се събират и над 50 000 човека. Варна днес е тук, за да изкаже пред камерите на ТВ7 наживо преди протеста своята болка. Хората, които са сред нас, са с най-различни проблеми, от такива свързани с управлението на държавата и неговите пороци, до местната власт и, разбира се, до прословутите високи сметки за тока. С мене са Диляна Гайтанджиева и Диана Радева. Предполагам, че ще ги покажат колегите с камерите. Те са сред хората и сред протестиращите. Нещо, което ще направя и аз. Искам да ви запозная с един човек, който ме намери тук. Заповядай. Добър ден, господин Бареков. Приятел, той е военен от Военноморския флот на Република България. Капитан. Капитан. Виж, случай на Министерство на вътрешните работи няма къде съм работил, защото да разберете. Искам да ви покажа един фърпи случай. Може ли? Може, разбира се. Аз вече видях за какво става въпрос. Бих искал да го видят и зрителите. И нека да го видят дъртете на ТВ7. Дайте само да покажем на камера. Покажете го да го видят. Приспрян ток. Да, разкажете колко е размера на тази сметка. Вижте сега, 2 години аз нямам ток. Понеже жена ми почина, аз не живея там. И ми писаха: уведомяваме ви, чекам 22.01.2013 година дължите на Енергопро продажби сумата, както следва: главница 3468 лева за консумиране електрическа енергия за периода от 24 септември 2012 до 27 декември 2012. Повторим, аз не съм живял там, тока ми е спрян. Има документ. Да повторим, сметката е за 3500 лева. Да. Обещение за забава. Следващия въпрос. Посочената сума, те ме заплачат за главница и съответната лихва върху нея, следва да заплатите в 7-дневен срок от получаване на стоящото предизвестие, като същото читат и за покана за доброволно плащане. При неизпълнение от ваша страна, тук ме заплачат, ще бъде продени да пристъпим към събиране на дължимата сума по 7 ред, производство за издаване на изпълнителен лист и пристъпване към принудително изпълнение от съдия изпълнител чрез предвидените за това способи: запори на сметки в банки, нямам пари, беден съм, описи продажба на автомобили, нямам, видимо ще се заложи в прокредит банк, опис за продажба на видими имоти, нямам. Моля, имайте предвид, че всички неблагоприятни последици от тези деца ще останат за ваша сметка. Обаче аз преди съм военен полицай и направих един удар. Ето и. И писах една молбичка. Един вид контраудар на енергото. Това, че искат от един бич капитан 3500 лева. И ги излагах. Така. Че ще дам една молба да ми платят тока от местото. Нали? Удостоверение. Ето официалното удостоверение, което съм го получил преди 2 дена. Настоящото удостоверение се издава на Касимир Чавдаров Тамбуров. В уверение на това, че е клиент на Енергопро. Продажба АД за обект място. Владислав Варничик, блок 32, квот 1, етаж 4, апартамент 16, с клиентски номер еди кой си, нали? Така. Към настоящата дата по партидата има задължение от 526 лева. Е, как паднаха задълженията от 3500 на 500? Ще ви кажа друго сега. Да. Настоящото удостоверение се издава да посиди пред съответната институция. Значи от 3000, и обаче, господин Бареков, аз съм циганин, честен циганин, се заплащам, съм воен. Но сте капитан от армията. Да, и друго. Може ли моят премиер да бъде
на 12 метра височина и да не си на показанията и та сума пак ще, ще карам в... аз съм дал, искам да я покажа, съм дал сведението в икономическа полиция. Господин Тамбуров, случай е скандален, случай е сериозен. Предполагам, че сега репортерите на ТВ7 ще го превърнат в казус. Нека с който да стигне до прокуратурата, защото тук става въпрос за надписване на вашата сметка с 3000 лева. И ме заплачат, значи утре ме да вкара затвора, нали? Добре, благодаря на господин Тамбуров. Този сигнал е достатъчно скандален и показва защо българите излязаха на улицата. Диана, при теб също има хора, които... Аз покрепям всички варници в името на правата, за това, че защитат интересите и съм моля протеста да бъде мирен. Разбирате ли ма? Добре, благодаря до тук. Думата ще бъде дадена на всички граждани. И Диляна, и Диана са при тях. Диана, дай думата на човека до тебе. Момент, не от екипа този господин. Хората вече искат много да си кажат болката и затова се чудят как... Да, по-кратко и ясно какъв е вашия проблем. Аз съм председател на сдружение Обществен съвет квартал Виница. В интерес на истината, господин Бореков, заповядайте, това са материалите, които сме пратили до Върховния административен съд, защото ние бяхме излъгани от първо от кмета на град Варна, защото той от 2005 година е сключил договор с изпълнителите ТПО за този общ устройствен план, който е един воденичен камък, който ще тежи на всички варненци и той е в основата на много неуредици и всичкия този хаос, който е в този град. Защото една улица няма, един тротуар няма. Аз съм работил като ученик в техникума 64-5 година с Юрий Гагарин. На какво Юрий Гагарин? От 2007 година е дадена концесия и една дупка, която седи и това е олицетворението на Варна. Желаеме да веднъж завинаги да започнат действително истински реални действия. И време е този град и този народ и това общество да бъде едино, сплотено, да бъде ясно, точно и кратко. И да отстоява своите искания. Благодаря. Благодарим ви. Диляна, също при теб има хора. Събира се Варна на протест, така че сега е момента всеки да си каже това, което има да казва преди протест. Днес. И срещу кмета. Защо протестирате срещу Кирил Йорданов? Протестирам срещу Кирил Йорданов и искам всички да го чуят това нещо. Не може да се упражнява геноцид върху майките на град Варна. Колеги, съжалявам, че трябва да ви прекъсна, но за малка пауза прекъсваме тук в София от студиото, след което отново ще се върнем във Варна. Очаквам и вашите обаждания, както ви казах. След малко отново сме във Варна, колеги. Гледате извънредното студио на ТВ7, повода Варна, където са Николай Бареков, Диана Радева и Диляна Гайтанджиева. Връщаме се към колегата Бареков. Николай, здравей! Колеги, отново сме във Варна. Ще ви помоля наистина от тук насетне да не се прекъсва връзката, докато не приключим с хората от протеста, защото ситуацията е така, че всеки иска да се изкаже, а след малко тези хора трябва да тръгват. В момента са на ниски температури и предполагам, че част от тях цял ден са били на студено. Това беше декларация от протестиращите граждани във Варна, която току-що беше прочетена в ефир. Тази декларация има 8 точки. Цитирам ги набързо. Прекратяване на договорите с ЕРП-тата и връщане на тяхната собственост в НЕК. Да не се разпуска Народното събрание, докато не приеме нов избирателен кодекс. Бих казал, че с днешна дата това е вече невъзможно. Провеждане на избори за Велико Народно събрание, което да приеме нова конституция. Въвеждане на механизъм за отзоваване на народните представители. Изборност на всички магистрати, незабавна ревизия на финансовото министерство и Българска народна банка, търсене на съдебна отговорност от виновниците за целия криминален преход и незабавно повишаване на минималната заплата и минималната пенсия с 30-50%. Има и още една декларация, тя е до президента на Република България.
и чрез президента до Народното събрание. Това са искания за промяна на изборния кодекс и реформа в съдебната власт, също свикване на Велико Народно събрание, участието в изборите да е безплатно, без насене на депозит и ред облекчения, които биха дали възможност на граждански сдружения, които прерастват в партия, да участват в изборите. Кажете сега набързо вашата декларация, защото при Диана Радева има хора, които искат да направят един символичен жест в нашото предаване. Значи, моето не е декларация, аз искам да обединя всички варенци отново. Само да се обърнете към камера. Искам да обединя отново всички варенци, защото тук последните дни станаха най-различни провокации. Искам на всички първо да кажа добър вечер. На хората, които са протестиращи, ако днес имаше избори, всички питаме, една партия ли чака да изберат? Един човек ли ще да подкрепят? Не, нали? Всеки ще се избере партия и всеки ще да подкрепя обикновен отделен лидер. Така че тук няма лидер, няма такива работи. Което е напълно нормално, това е демокрация. Нека да не забравяме кой не е изкара на улицата. На улицата не е изкара точно това. На улицата не е изкара борбата срещу монополите. Така всички хора, които сме избрали да подкрепяме в тази борба, искат само едно. Да вкарат в служебния кабинет 50% квота от гражданското общество. В момента политиците се опитват отново да обърнат борбата срещу нас самите. Гледат ни сира, обиждат на и казват, че граждани от улица не могат да управляват България. Така, нека отново да покажем на цяла България, че Варна е за пример. Да върнем достойство на хората. Заедно! Заедно! Само... Заедно! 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 Само ще кажа, че на площада отново има... стотици хора, които ще тръгнат на шествие малко по-късно. Диана, дай думата на хората около теб, защото те наистина искат да направят един символичен жест в ефира. Какво направи? Значи обеща. Ще направи мостове, ще направи стадиона, ще направи супер пристанище. Галинка, кажи на Ники да продължи, че проблем със звука имаме. Към Ники ме коли. Ало? Да, не се чува на... Да, така. Ето, показвам го пак. Кирил Петров Йорданов излъга не мене, а цяла Варна. Аз му бях застъпник. Като му вярвах, че... Като му вярвах, че ще направи всичко за Варна, а той обеща, имаше големи плакати, че ще направи пристанище, ще направи мостови, ще направи стадион. Къде е ли стадиона? Ние нямаме отбор в тази група. Какво прави ни? Какво направи той? А той не излъга. Ето го, бях застъпник, но той просто не е човек. Не е човек, за затвора е. Кради минимум 7 милиона е откраднал от Варна пари. Достоверно, не искам да го... Гоцанов? А Гоцанов същия! Той са двамата. Да, така, Деляна, ще те помоля, да дойдеш насам с твоя микрофон, защото очевидно имаме проблем с... Тук живей от комунистическо, това е комунистическо. Не, той е голям батак. Къде е голям батак? Реден и сека. Така. Ето, подарявам ти го. Прибирам го. Балю Петров, казвам, да му го подариш на него. Да, той е мошенник. Аз не мисля, че кмета би искал да ме види, така че само ще го съхрана. Или по-скоро обеща, че се видим в съдебната зала. Стара варненка съм, пето поколение варненка съм. Варна никога не е била в това състояние, в което е в момента. Съсипа Варна до неузнаваемост. Застъпник съм за морската градина. Може би знаете, че той от 10 години и повече не е съставил регистър на зелените площи. А това се прави с цел да могат да се строят във всяка една квартална градинка. Социалистическия пример за ново строителство, най-добрия квартал в България Чайка, в момента е съсипан, защото в зелените площи, в кварталните градинки се строи. Морската градина е един жилищен квартал. Пусна колите в морската градина. Да, ще продължим. Даваме думата и на други граждани. Само да кажа, че очевидно някой от общината ни бойкотира, защото имаме страшен проблем с микрофоните. Непрекъснато бежичната техника между нас е в някакъв срив. Така че се извинявам на хората за лошото качество, може би, в ефир. Кажете сега. Така, аз да кажа нещо.
кажете. Иван Петров и някои други хора взимаха от Гуцанов Мангизи и направиха с пропаганда. Уж тръгнаха заедно за енергото, за Тоци, за Моци, за ЕРП-та, на ЕРП-та и накрая стигнаха до друго място. Добре, тази вечер протеста за какво е? Ами искат да свалят кмета на Варна. Не дей да говориш такива работи! А има ли нещо лошо, ако хората са против кмета на Варна? Това нещо лошо ли? Ще направим само хубави работи за Варна. Очевидно този човек е в малцинство и това не е много добре. Така. В реплика на това лице, Иван Петров го познавам като футболист, беше с голямо сърце. Може да няма дар слово, обаче е смел човек. И с тези провокации трябва да се спрат. Другото, което ще кажа, кмета, ако е голям коражлия, да дойде на 3 март, да се покаже пред хората, да го им дали ще смей. И групичката около него. Точно така. Господин Бареков, нещо важно от организационна гледна точка. Протестът днес е от 6 часа и след малко започва. Маршрута е от тук до катедралата и обратно. Протестите продължават всеки ден, докато се постигнат националните цели. Това беше важно уточнение, защото наистина една голяма част от хората имаха нужда от разяснение на къде тръгва днес протеста. Някой иска ли да каже нещо за протеста на 3 март? Това е много важно. Да, ще дам думата на жената. Иска ли някой да каже за 3 март няколко думи за протеста? Има ли информиран? Добре, айде ще видим, докато намерим. Кажете. Светлана Такева се казвам. Аз по-скоро искам да кажа, че националните цели безспорно са основателни и съответно причините на всички протестиращи от първия ден са напълно основателни. Вие сте тук предимно, защото Варна има и видимо местен проблем. И скандиранията, които са за оставка поредна в случая, са напълно основателни. Оставката беше поискана още по време на сесия на Общинския съвет, именно от Борислав Гутанов. Оттам нататък варненци реагираха не само на този призив, но и на това, което те усещат, защото буквално в последните 13 години всички виждаме Варна докъде е стигнала. А последната една година... А какво ще кажете за увеличение на водата, госпожо Такева? Какво ще кажете за това, че въпреки протестите срещу монопола, от този месец са вдигнати с 50 стотинки на кубик цената за водата във Варна? Какво е основанието за това? Аз оттам изходих, че тези протести в тази посока са напълно основателни. Отделно имаме и местен проблем. И си го знам... Нямате разминаване тук. Моля ви се, Деляна, дай думата на този възрастен човек, който е на 75 години и е страхотен. Той е с националния флаг на Република България и беше тук един от първите протестиращи. Моля. Казвам се Христо Валканов. Бивш спортист съм. Сега съм... Минавам 75 години. Какво искам да кажа? Протестите са неорганизирани, хаотични. Изберете си ръководители. Изберете си ръководители, които да ръководят този протест. Протестите са справедливи. Обърнете се към българското село. Хората гладуват. Протестите са справедливи. В този момент, моля ви се, не прекъсвайте, ако обичате. Моля ви се, в този момент, подкрепете президента. Голям камък има върху неговите плещи. Успокойте топката. Добре, благодаря сега. Давам думата на този господин, който така искаше да вземе отношение по темите. Първо искам да кажа добър вечер на всички варненци и за подкрепата срещу свалянето на кмета. Искам да кажа няколко думи, защото ние сме туристически град и считам, че основният бюджет на Варна се формира на плащане на туристически такси и всички данъци, свързани с туризма. През 2006 година кмета на Варна издаде една заповед да не се актуват обекти на територията на Свети Константин и Елена и курортен комплекс Златни пясъци. От тогава насам нито един обект няма актуван и няма разрешение за ползване. Всички трябва да се зададат въпроса как работят тези хотели, на базата на кое плащат данъци, данъци, сгради,
защо не плащат туристически такси, защо не се внасят данъци в казната и къде отиват тези пари. Всички работят с временни категоризации, подчертавам, защото те нямат разрешение за ползване. Единственият мотив на кмета е, че няма колектор за отходни води. Това не е приоритет на инвеститорите и считам, че това е умишлено забавяне на разрешението за въвеждане на обекти в експлоатация и това създаване на една корупционна схема. Добре, благодаря ви. А сега още граждани, които искат да вземат думата, Диляна някъде. Така, Диляна, още един път ще кажа тук. Протест е национален, ми казват. Той е срещу глада в държавата. Това са исканията, които пристигнаха от, да ги наречем, протестиращите граждани или обществените комитети, които подкрепят шествията в град Варна. Диана Радева ще помоля също някъде да бъде наблизо, защото това така е, че тя е лицето на ТВ7 за контакти по време на тези протести. В неделя отново ще имаме митинг в 11 часа, много голям, заповядайте. И днес започнахме под първите две искания, подписка под писмо до президента. За изборния кодекс и за Великото народно събрание ще бъдат изпратени много писма до президента, за да го накараме да реагира преди да е разпуснал народното събрание. Повече подробности. Неделя тръгвате в 11 часа. Къде е сборния пункт? Тук е сборния пункт. Маршрута ще бъде обявен тогава. Тогава аз да кажа, че ние в неделя ще дойдем от 10 до 11 тук, пак да дадем думата на хората на националния празник. Така че, който има готовност и желание да говори в неделя на националния празник, т.е. Варна да говори към България, защото ТВ7 избира Варна в неделя, ще има възможност да го направи при нас. Един въпрос сега. Значи, до сега никой в тази България, толкова си сме загубени българите, че никой не потърси отговорност първо за тези договори, сключени с ЕРП-тата. Кой ни им разреши преноса на зелена енергия, пренос високо напрежение, пренос ниско напрежение. Днеска изтече вече една част от информацията, че преносите, които ни ги заплащаме, са до ЕРП-тата. И от ЕРП-та до крайния потребител вече ние не трябва да плащаме стотинка. Тока, примерно, на един човек обикновен е 40 лева. На него му го увеличава с 60%. Това значи, той плаща 120 лева. Само от ЕРП-та, бе. Не знам дали само от ЕРП-та, дали не от държавните чиновници, които са сключили тези договори. Кои са тези виновниците? Ние спираме да ги търсим. Ние се занимаваме сега в момента с съвсем други работи. Започнахме да сваляме там най-различни личности. Нека започнем подред да бъде всичко направено. Почнахме за тока. Нека да го изчистим до края. Нека започнем да се захванем и с азерна. Проблема е, господине, че почнахте с тока, но свалихте много бързо управляващите и парламента. Това беше проблема. И сега няма кой да реши тези проблеми. Наистина. Трябва и да започнем не само с тока. Трябва веднага да започнем и с съдиите, с прокурорите. Първо след тока трябва тях да ги захванем. Защото благодарение на тях, на те смеки закони, за един има закон, за друг няма закон. Това е объркало цялата кръв. Ами, не случайно кмета Йорданов заплашва всеки, който каже нещо срещу него със съд. Нали разбирате? Явно разчита на правосъдието. Къде е Диляна Гайтанджиева? Е забавно високи доходи за населението. Хората при нас... Така, само да чуем и там. Само секунди. Хората при нас да протестират основно срещу монополите. Да, аз искам да подкрепя всички граждани на град Варна, зато и че са излезнали на улицата и да ги поздравя. Но искам да им кажа, че по принцип нещата са в... Сами имаме вина и не искаме да признаем грешката си. Защото нещата са много по-далече и ние много закъсняхме с нашите протести. И по принцип искам да кажа на хората, че няма как някой за 3000 да то управлява адекватно. Просто трябва да се признаем всички сами за грешките, защото не сме обективни. И когато ножа опре до кокала, тогава сме на улицата. Явно се забравя. Вие също искахте да кажете нещо? Ами, какво да кажа? Ние сме на улицата не само заради ЕРП-та. Те са, деца казват, ще ги тръгнем, ще ги пометем, ще ги изметем, ще се отидат. Ама не са само ЕРП-тата. Погледнете, че има и вода и канал.
също си дигнаха цените. Погледнете, че има топлофикация, също е разпродадена. По принцип България, парче по парче, те я продадаха, а сме имали царе. За една шепа пръст да принесеш през границата, това значи без ръка да останеш. Сега се продава всичко, масово се продава. Ще стане така, че едно време ще мине, през което децата ни станаха насилствено имигранти. Ние също сме за такива. Ние също ще станем имигранти, защото трябва да се изкарваме от някъде прехраната. Диана, ще прехвърля само към Диана Радева, която също има събеседник при нея. Диана, айде да имаш този път успех с връзката. Да, но този път да се чува, чува се. Добър вечер, казвам се Тодор Младенов, на 49 години инженер, явявам се с качеството си на обикновен протестиращ. Искам да помоля всички, никой не е против исканията на национално ниво. Всички сме да се махнат ЕРП-тата или поне да се съдят. Всички сме против монополите. Всички сме против всички структури, престъпни, съдебна система и така нататък. Но нека едното не пречи на другото. Нека ние като граждани на Варна да си вземем нещата в свои ръце и на местно ниво. Няма друг град, и това се знае от цяла България, който последните 10-15 години така да се е сраснал организираната престъпност с властта. И то на всякакво ниво. Така, като, чупе, да. Като започнеш от кмет, като минеш през общински съвет, през областна управа, през съдилища, през медии, абсолютно всички са като една добре смазана машина, която не дава въздух на никого. Диана, само да помоля, Диляна Гайтанджиева, докато ти си с хората. Диляна, еди на пешеходната пътека, ако може, защото там има хора, които са налягали и спират автомобилите с телата си. Слушаме и хората вас държат да го покажем. Не съм сигурен доколко аз, въпреки че съм почти 2 метра, не виждам. Но така се твърди тук. Аз само ще ви прочета една декларация, която стигна до мене под въпроса на така. Вие знаете ли, че точките в центъра на Варна и пред общината ви струват 150 лева на квадратен метър, а се чупят и изронват на първия месец. Работниците по обществените поръчки ви струват 25 лева на човек от час и се водят по 2, а дори на 3 места на работа в едни и същи дни. Превозът до работа струва по 10 лева километър пълно-празно и 230 къщи във Варна има слезли в сила заповеди на Висшия административен съд за събаряне, не ги събарят, за да ги ползват за изборите. Диана Радева сега. Да, веднага, готови сме с хора. 42 години сега ще имам, вземам 260 лева. Пенсията ни сме. Да, 260 лева пенсия вземам. Тока ми 250 лева. Предния месец ще бъде сега 260 лева. И как става тази работа? Да, разбрахме ви. Вие защо сте тук? Аз съм тук, защото подкрепям. Ето тук и към мен има въпрос. Бареков колко? Ето го въпросът. Ето, вижте го. Аз мога да отговоря. Нищо. Доволни ли сте от отговора? Нищо. Нищо. Нула. Така. Дайте по-нататък. Граждани, които днес са по улицата на България, да не спират да протестират, да вярват в своите цели и искания. Най-важно е всички да се обединим и да отстояваме нашите искания. Браво! Да не се поддаваме на компромати, на провокации, да не се влияем от това кой иска да бъде лидер и кой иска да води народа. Браво! Ние трябва да знаем, че ние сме нас, че ние сме българи. Браво! И сме тук заради България. А не да бъдем пионки в ръцете на шепа политици. И мисля, че сега е момента, в който трябва да се обърнем към президента на България, който има честа, който има честа да управлява България в време, което ще се помни винаги. В време, което ще бъде вписано в учебниците по история. И тук е момента, в който президента трябва да реши как ще бъде изписано неговото име. Да, току-що го снимахме, разбрахме. Явно подкрепите го, сеньор Данов. Това е ваше право. Подкрепайте си кмета, няма проблем. Аз ще ходя с него на съд, така че нещо колко ме интересува това какво пишете тук. Аз продължавам да твърдя, че кмета на Варна има имение в Швейцария. Днес изнесах информация, че дава 650 000 лева годишно за образование на децата си в швейцарски колежи. Това, което ние имаме, са 30 000 лева годишно билети само до Швейцария, господине. Момент. Децата му учат в Швейцария, има и апартамент, купен тук от нашите, от тези хора.
Заемете, господине, заемете. А, извинявам. Една минутка. Господин Мареков, има един въпрос. След като кмета ни въпре, който не е негов интерес, не е етично, разбирате ли да въпреме един представител на ТВ7? Голяма работа. Давайте, капитане. Капитане, а, така. Искам да ви кажа. Утре призовавам председател на Общинския съвет Николай Апостолов. Той ще е председател на Общинския съвет. Така. Да свика спешно съвета, сесия на Общинския съвет доби и тези нарушения, които вие ги казахте тъчер, да бъдат там вкарани. И ако има нарушение, да се съзира прокуратурата. Ама те са декларация на кмета в Сметната палата. Те даже не са и някакво, кой знае какво разследване от наша страна. Да, просто трябва да сметнеш едно и едно, че прави две. Не може човек да харчи милиони годишно, нарушение, да няма доходи и да твърди, че не е корумпиран. Ако има нарушение, нека да бъде съдена. Само секунда. Да какво стана с Диляна Гайтанджиева? Има ли хора налягали на... Аз съм на пешеходната пътека. Здравейте. Какво показвате с този протест? Протест е мълчалив. Мълчалив е протест. Мълчалив протест. Защо вие мълчите? А вие ще ни кажете ли защо днес протестът е мълчалив? Защо сте седнали на улицата и сте блокирали с телата си колите? Аз виждам, че вие се месите от улица на улица и на практика не застрашавате движението, но защо мълчите? В момента зрителите могат да видят, че наистина протестът е мълчалив и хората не искат да отговорят. Някой ще ни каже ли? Да. Защото сме против провокаторите, които от всякъде са нападнали. Не можем да се справим с тези свирки, пищалки на хората подстрекатели. Затова искаме да мълчим и по този начин да изразим мълчаливия си протест против цялата система, особено против община Варна и кмета. Това е. А защо протестирате срещу кмета? Защото погледнете, не е необходимо да се ходи никъде. Погледнете наоколо са дупки, разбити плочки, разбит град, никаква икономика, продадена морска градина, жилищен квартал, застрояване навсякъде. Варна се превърна в гето. Моля ви, уважете, искаме да мълчим. Така, Диляна, благодаря ти. В момента хората стават и се прехвърлят на съседното пътно платно, където отново ще седнат и ще продължат да мълчат. Ние ще тръгнем след тях. Драматична ситуация във Варна тази вечер, защото наистина всеки момент тръгва шествието в маршрута си. Кажете за неделя, поискате за неделя да кажете. Значи искам да се обърна към всички граждани на България. Нека да не забравяме, че в неделя е 3 март. Най-българския празник и нека всички да излеземе на улицата с гордо вдигната глава и да покажем, че сме българи. Диана, има ли човек при тебе, който иска думата? Доколкото разбирам, трябва да прекъсваме всеки момент. Да, Диана, давай. Почивката, да. След почивката. Не, сега, защото добре. Хората трябва да тръгват все пак. Не можем да ги издържим. Вие защо сте тук? Подкрепате протеста. И вие? Ами, дошла съм да протестирам. До кога според вас ще продължат тези протести, да? Докато кмета си подари оставката според мен. Това е първото нещо, което трябва да се случи в града. Кажете, какви са основните проблеми, освен тези пословични дупки, които и аз не помня да са били преди? Ами също за плочките, освен това мога да питам за много имоти, за стадион Юрий Гагарин, който се продаде или се даде, не знам там по каква линия. Освен това за този... за много други имоти. Всички далавери се знаят. Добре, нека да попитаме и още някой. Вие защо сте тук? Така, вие говорихте. Искате ли да кажете защо сте тук? Основно мисля, че са тук някои хора се стремят да отклонят вниманието в друга посока. Във Варна главно вече протестите продължават заради кмета. Аз не мисля, че това, което ни показват и свирят някои със свирки, за да заглушат гласа ни на протестиращите от нашия град, е... В момента главно няма за какво да протестираме против системата, тъй като няма какво да получим според мен. Всичко е в момент на някакво изчакване, да видим какво ще реши президента, но във Варна основно кмета е проблема на града, който се знава. Диана, давам думата на един човек, който стои от 9 на дъжда зад гърба ми на 80 години. Е той. Представете си, моля ви, кажете какво ви води на протест. Казвам се Кънчо Борисов Кънев. От месеци назад
Семаше да вляза при Йорданов да му кажа две думи, обаче не може. При кмета имате предвид? При кмета, да. Той ми е нанесъл щети за 50 хиляди, над 50 хиляди лева. И не може да се срещнеш с него. Не може да се срещнеш с него. Към кого да се обърна, не знам. Имам двор 400 квадратни метра. И идва реден СК, събаря наред всичко, каквото има в двора. Към следващия кмет, към следващия. Така, слушай. Имам въпрос. Защо трябва да разводняваме протеста на хората, които са излезнали за нещо, за национална кауза, и да я превръщате в собствена война? Тоест, нас те обвинявате за това. Ние даваме думата на хората. Това правите! Ние даваме думата на хората. Това не е вярно! Излезли сме с национални искания. Ето защо! Така, кажа нещо. Има една предвид. Аз имам 3000 лева сметка. Идвам да протестирам заради парите, а не да го обръщаме на политически процес. Всеки има право да протестира за каквото си прецени. Не е да протестира за кмета. Значи кмета няма нищо общо с парите тук за тока. Разбираш ли? Не се захашвай за кмета, разбираш ли? Ама, не ме разбирайте. Не ме атакувайте мене за кмета, ако обичате, господине. Дайте възможност да се каже. Той ще избава 75 хиляди гласа. Кмета Кирилов трябва да отиде на прокурор. Ти ще отидеш на прокурор. Трябва да отиде на прокурор. Има обществени поръчки. Чакайте. Четири мандата. Абе, пусни микрофона, ако обичаш. Чакай малко. Така. Очевидно тук напрежението е доста сериозно. Чакай малко. Аз държа микрофона. Господин Бареков, тези хора тук на този площад до сега и за напред и тази вечер са се събрали за конкретни искания. Вие размивате интересите на хората. Аз съм прочел тяхната декларация в национален ефир. Значи вижте сега, ние вече повече от 45 минути момент. Повече от 45 минути стоим тук. Само се почетаха декларациите за не повече от 7-8 минути. И всичко останало време се коментира за кмета и за какво ли не. Тези хора са се събрали за кмета. Така, всеки говори това, което иска. Това е протеста. Така, сега. Основното е енергетиката. Сега, аз предлагам да не се делите повече на провокатори, да не провокатори, а да... Дадете напрежение! Вие ще се отидете... Така. Чакай. Хората са обединени... Разбирам, че всички искат микрофона, само че не нападайте водещия, моля ви се. Сега, спираме до тук, защото очевидно напрежението ескалира. Не искам да го създавам повече. Тръгвайте на протест тази вечер и нашествие. ТВ7 ще ви снима до край. През цялата вечер ще има наши камери с вас. Прехвърлям сега към студиото в София, защото ще трябва да излучим и реклами, след което се връщаме отново във Варна, за да ви предадем началото на протеста тази вечер. Връщаме се тук в студиото в София. Наживо от Варна ви предаваме поредния ден на протести в морската ни столица. Кратка пауза и ще се видим тук отново.